не получи този приятел и нямам търпение да го разопаковаме заедно и да видим какво се съдържа вътре. Цък! Пътване. Много е важно. Мека чечица за деликатни повърхности. Това е зарядното. Тръбичката. Батерия. Ето е главата. Меката чечица е за почистване на твърди и гладки повърхности, докато тази е за почистване на килими. Имаме отделна глава за почистване на матраци и на дивани. Ето я! Херкулес. Много яка изглежда. Друга четка, тя ще е удобна за почистване на первазите. Какво е това? За почистване на тънки и тесни места. От една страна е гъвкаво, а второ има и диодче. След моя абсолютен любимец прахосмокачката против акари, това е втората ми придобивка на Джими и нямах търпение да я изпробвам. Доста е маневрена, мощна, има и светодиод, което много ми харесва. Тепърва ще споделям за нея, а сега бързам да споделя, че пролетната кампания на сайта на Джими започна днес с намаление до минус 20%, а с моят код DANI5 получавате още минус 5% отстъпка.